Здравейте хора, аз съм XRayBG и днес играеме Skywars в един друг сервер, понеже в миналия сервер нещо се апдейтва сервера, може би. Това е може би правилната дума. Правят нови неща в сервера и не може в момента нищо да се играе. И затова съм в този сервер. И така, може би ще има една или две игри максимум, защото няма абсолютно никакво време. Айде, бързо. Така. Интересното е, че сме на терени, които аз не съм играл и ще ми бъде много по-забавно от преди. Такова нещо. Оу. Оу. Нямам си играем идея къде се намират честовете за първ път. Това е първата ми игра изобщо тук. И така. Така, кирка имам ли? Имам едно айрон, нямам кирка, мам. Кирка нямам. Так, кирка нямам. Трябва да си я крафтна. А за това ще ми трябва дърво, като има тук има дърво, не трябва. Така, тук има дърво. Ей, приятелче, как ще те бутна мазничка с тебе? Айде, рип. Един умря. Чека са кой бие повече демидж. Това. Значи, мече бие повече демидж. Ще сложим въдицата така. Стрели. Имам супер, имам и стрели. Сма обрах всички честове, като го обрах. Нали? Да. Там отгоре има ли нещо? Нямам си играм идея къде има още честове. Ох. Нещастна работа, да. Айде, да провериме. Да си оберем, ако може. Всички материали, не тук. Скъпана работа. Сигурно има и някъде друга да врата, но аз не съм я видял. Да правим колко ще останахме. Има там. Къде паднах? Бате, ти шегуваш ли се, бе? Това е стъпто. Айде, стига, бе. Бате. Това е стъпото. Айде. Скъбих си материал, значи... Опа, не тук. Значи нагоре има още. Искам да ида нагоре, където... Тук няма нищо. Тук няма нищо. Тук няма нищо. Тук има дърво. Значи изкачваме се не отгоре. Охо, има някой долу. Виждам нем тага. Мах се. Ох, колко е скучно да чупиш. Купче. И то с ръка. Някои го убиха вече. Това чест ли отгоре? Какво е? Как ли, бе? Как ли ще ми пречиш? Не е чест. Някаква факла ми дадоха. Там е мидъла, до който няма да стигна скоро. Така си ги сложа тези снежни топки поне. Така. Аз ще го набием на това. Айде. Още един умря. Така, гадничко си го убихме. Ма какво да си правим? Тук всеки за себе си. Да не се метна като идиот. Колко пъти съм се хвърляла така заради глупости. Така. Дали нещо си е забравил в честа, сигурно нищо, защото тук всичко майци трябва. Панталони. Маля, аз имам дрехи, не съм си ги сложил, колко съм загубен. Ще имаха. Натам дали да строя... те са построили път отгоре,
пътя. Това, който е взел мидъла, просто може да кажем GG на другите. Защото там са най-яките неща. Като гледам, никой не го обра, що ми е да аз да го обера? Нямам купчета, що? Къде има дърво? Така вземам дърво и отивам на мидъла. Чакай си имам брадва, нали? Да. Поне брадвам тук да чупа по-бързо. Така, бързо си взем колкото да се придвижиме малко. Така, Максе. Така, не ми трябваше. Към мидъла. Да си го обработиме това дърво. Добре. Не съм сигурен дали ще стигне. Ако стигне. Ако не, само дали ни бутне са някакъв. Моля те, че някакъв път нещо ми се наебава работата и шифта ми се изпуска. И падам по скапан начин. Давай, по-бързо си, ако може да ние сме... Сигурно сме последните на мидъла. Добре, тук съм. Сега ще ме изцепоти някой. Ще внимавам. Тук е мидъл ли е това? Какво правя аз, бе? Какво правя аз? Натам трябва хора, бе? Аз съм много тъп. Какво правя аз? Къде хора? Да, съм супер добрия. Обърках и пътя. И така. Максе. Колко имам на обработено дърво? Дай го. 7. Айде убиха ме. Да еба нещастника. Той ли спечели или има още? Той е спечелил. Като за първа игра в този сервер не е толкова зле. И така... Да играем ли още една, дали да не играем? Не знам дали ще ми стигне времето за още една. Май да ми стигне времето за още една игра. Ще изиграем тая. По-бързичко, бе. Хора, че няма никой време, бе. Кога ще го засняма, кога ще го кача този клип? Нямам никой време. Бързо, по-бързо. Няма стане. Това малко хора са. И ми съжалявам, хора, че няма да има втора игра. Надявам се видеото да ви е харесало. И това би всичко от мен. Аз бях XRayBG и чао.